англичаните, изобщо работодателите тук са с много лошо мнение към нас като българи. И това нещо е създадено изкуствено заради медийната пропаганда. Искам да ви кажа, че лятото вас ви нямаше, когато българското знаме беше сложено на територията на Румъния, а румънското на българската. Вас ви нямаше, когато се разнасяха листовки по улицата, където сравняваха българите с хлебарки. Вас ви нямаше, когато на студентите спряха субсидирането и кредитирането за британските университети. Вас ви нямаше и есента, когато голямата пропагандна машина от консервативната партия, партията на Найджел Фарадж и много други политици започнаха да бълват хиляди лъжи спрямо българите. Искам да ви питам и да ми говорите конкретно, без да използвате популистски фрази, без да използвате думите "ние даваме сигнали, ние имаме намерения, ние сме направили добри конкретни дебати" и продължаваме. Господин Вигенин, вие говорите популистски думи. Вие до сега не сте направили нито едно действие. Аз съм човек, който се интересува от геополитика и историята е показва, че всички дипломати са добре работещи, когато имате конкретни действия. А вие само говорите и това нищо не означава. Знаете ли, че всъщност посланик Димитров взе много от вашите функции тази година и направи хиляди интервюта по вестници, британски медии и телевизии. Вие от България седа много конкретно работата ви. Нямате нито едно правилно изказване, нито едно силно изказване. И тези сигнали, те нямат ефект. Нашата пропаганда тук, извинявам се, само на минута още ще довърша. Това, което се случва в Англия, е катастрофално за българите, разберете го. Искам да ви попитам сега, да назовете конкретно, с какво ще правите дереджето. Какво вие конкретно ще направите като стъпки, без да ни казвате общи неща и без популистки фрази. Следващите няколко месеци, докато все още сте на власт. Конкретни стъпки искаме ние да знаем. Защото българите тук сме смазани. И нещата никак не са добри. Благодаря. Аз благодаря и за коментара, защото критиките също имат своето значение. Сигурно, след като не сме могли да спрем тази пропагандна машина, не знам кой би могъл, разбира се, имаме своята вина и сигурно не сме направили достатъчно. Но мисля, че е твърде силно да се каже, че нищо не е направено, защото още лятото в България беше министъра по европейските въпроси Лилитън. С него обсъдихме доста подробно тези въпроси и стигнахме до извода, че най-вероятно тази кампания ще се засили в месеците, които предстоят. И говорихме, че трябва да се направи усилие, преди всичко от страна тук на британските лидери, да се опитат да внесат повече разум в този дебат. Сами разбирате, че няма как от България ние ефективно да се противопоставим на нещо, което е преди всичко към британски вътрешно-политически проблем. В този период, доколкото тази тема засягаше особено и румънците, ние постоянно бяхме в контакт с колегата ми от Румъния. Сигурно към него могат да се отправят същите думи за съжаление, защото се опитвахме да във всички наши, първо да координираме действията, които предприемаме по този въпрос. В целият този период ние сме били в контакт с съответните колеги и в Европейската комисия също, виждайки на къде вървят нещата. Когато Дейвид Камерън публикува своята статия, за съжаление, само аз като външен министър бях този, който направи достатъчно ясно изявление и трябва да кажа, че след това премиера се беше оплаквал на нашия президент, защо българският министър толкова остро се бил изказал по тези въпроси. Естествено е българският посланник, аз наистина му благодаря, защото той работи изключително ефективно тук, да бъде водещата фигура, която като човек, който работи тук в Лондон, познава средата, познава и хората. Това е функцията на един посланик край на краища. Той представлява България тук. Да поеме основни удари. Смятам, че той се справи успешно. Направи това, което беше по силите му. Но лошото е, че в края на краищата тук играта в Великобритания се оказа доста по-голяма. Тук не става въпрос, че специално българите по някакъв начин са били таргетирани. Те просто
защото българите и румънците се превърнахме в извинение за едни по-големи въпроси, които ние бяхме удобната жертва в случая. Наистина съжалявам, ако останало усещането, че българската държава не е направила нищо, но мога да кажа, че едва ли бяхме в състояние да направим повече от това, което направихме. Тоест, ние бяхме тези, които повдигнаха въпроса пред Европейската комисия, преди Европейската комисия да постави достатъчно остро и да коментира конкретните предложения, които първоначално бяха направени от камера. Ние продължаваме да работим с тях по тези въпроси, включително и последните предложения, нашите експерти ги реализират, но ги преглеждат, но разбира се, ще бъде особено тежко и политически, когато Европейската комисия излезе със своя анализ. Надявам се той да потвърди и нашия. По отношение на студентските проблеми, които през лятото бяха повдигнати първоначално с забавянето на издаването на тези жълти карти, как се казва. Разбира се, че веднага беше повдигнат въпроса и от мен индиректно, но и конкретно от посланник Димитров. Мисля, че въпросът беше решен. Сега по въпроса за забавените забавеното разглеждане на молбите за студентските заеми. Разбира се, го повдигнах въпроса и пред външния, и пред европейския министър, и те обещаха да съдействат, доколкото когато говорим за другите мерки, те могат да претендират, че няма дискриминационно отношение, но конкретно за студентските заеми, за разлика от другите страни от Централна и Източна Европа, е спрямо разглеждането на такива молби само за българи и румънци. Те самите бяха изненадани от този факт, но обещаха пълно съдействие веднага. Надявам се да го получим и този процес да бъде размразен максимално бързо, защото това наистина създава сериозен проблем за студентите тук. От тук нататък, аз ви казах за мерките, които се обсъждат, за промените в социалната система и достъпа до социални права в Великобритания. Има мерки, аз ви казах, които са изцяло в правомощията на националния парламент и правителството ги предложат и приемат. Но тези, които преценим, че са дискриминационни, разбира се, веднага ще бъде отново поставя въпроса. Пак казвам, ние работим в тясна координация с Европейската комисия по тези теми. Моля ви, отговорете на въпроса. Вие, като министър, какво конкретно ще направите и предприемете? Не искаме ние да чуваме. Аз мисля, че външният министър, мисля, че във външно министерство нашата задача е да поставяме тези проблеми. Сега конкретно това, което зависи от решение на българското правителство, е едно. Но в случая това са решения на британското правителство. Ние, за да можем да имаме известен контрол, трябва да направим две неща. Първото е подкрепата на европейските институции, която смятам, че гарантирахме. Не си приписвам заслугата тук, но смятам, че факта, че повдигнахме тези въпроси, включително, между другото, и чрез Европейския парламент тази седмица също имаше важни решения вчера, чрез нашите български представители там, беше обсъден въпроса. И втория елемент, координацията, която смятам, че успяваме да постигнем сега, за да видим от тук нататък мерките, които се предлагат да бъдат съгласувани. Аз не знам дали споменах преди малко, че двете министерства по социалните въпроси са договорили и ще бъде подписан скоро, ще бъде подписано писмо за намеренията, което ще позволи и на това равнище тези социални въпроси, които са най-чувствителните, да бъдат дискутирани на предварителен етап. Аз не смятам, че във възможностите на българската държава е да се намеси пряко в вътрешната политика на Великобритания. Сигурно имате право да сте недоволен, но аз нямам усещането, че сме можели кой знае какво още да направим по тези въпроси. Ако прецените, разбира се, че нещо повече от това може да се направи, но трябва да имаме и конкретната информация. Примерно, специално по въпроса за спряното разглеждане на студентските заеми,
бях информиран преди, може би преди 10 дена някъде, чрез Фейсбук, не си спомня, някои от вас, които сте тук, ми изпратиха писмо през Фейсбук да ми информира по това. Аз веднага говорих и с британския посланик в България и казах, че това е въпрос, който ще бъде поставен по време на моето посещение, да го имат предвид. Така че ние поставяме въпроса, но решението може да дойде от британските институции. Така че не знам какво още повече бихме могли да направим. Приемам критиката, но наистина нямам усещането, че сме липсвали или че сме били без отношение към вашите проблеми в този период. Добър вечер, господин министър.